5000 евро бруто в Германия, но нека да видим колко реално ти остават в джоба след отдръжките при различните данъчни класи в Германия. При първа данъчна класа ще ни остават около 3050 евро, ако плащаме Kirchensteuer. Ако не го плащаме, то тогава остават 3125 евро. Виждаме, че данъците, които трябва да се плащат с тази заплата, са цели 822 евро, а останалото са социални осигуровки. При самотните родители на данъчна класа 2 остава малко повече нето. С тази заплата на тях ще им остава между 3200 и 3450 на месец. При втора класа 3 данъкът е най-нисък, само 444 евро, двойно по-малък от този на втора класа 1. А след отдръжките ще остават между 3450 и 3700, което никак не е зле. При втора класа 4 е абсолютно същото като при втора класа 1. Тук няма абсолютно никаква разлика. Продължаваме с втора класа 5 и ето тук наистина никак няма да е приятно. Lohnsteuer тук е повече от 1300 евро. А ако имате втора работа на втора класа 6, със сигурно няма да ви хареса резултата, защото ще ви оставя дори по-малко и от половината. А именно между 2450 евро и 2700. А това никак не е приятно, така че според мен, ако иска Мерц да накара хората в Германия да работят повече, не би било изобщо лошо да отстраниш втора класа 6. Ти какво мислиш по въпроса? Напиши в коментарите и не забравяй да харесаш страницата и да ме последва за още такива видеа.